Два гола на Иван Влашев от Гигант Съединения бяха напълно достатъчни на тима от едноименния град да спечели с 2 на 0 над гостите от Асеновград. Как се разви двубоя в 13-та минута? Иван Влашев откри, може би, в първото по-интересно положение, което се откри пред една от двете врати. Той получи подаване от Кирил Георгиев и така отбеляза 1 на 0 в полза на Гигант Съединения в 13-та минута. Иван Влашев отново беше в центъра на събитията 10 минути по-късно, когато топката му обаче не попадна в мрежата на гостите от Асеновград, а мина в страни от дясната града. Ситуацията се разви след едно статично положение и разбъркване в наказателното поле, където всъщност Иван Влашев беше най-съобразителен и успя да отправи удар посока на вратата на Асеновец. В 28-та минута гостите от Асеновец се опитаха да се върнат в двубоя. Йордан Жаров обаче направи един доста фрапантен пропуск след изпълнение на корнер от Неджип. Жаров засече това подаване, но топката така и не попадна в мрежата на домакините. В 40-та минута Иван Влашев отбеляза за 2 на 0. Той получи подаване от ляво и с хубав премерен удар успя да прати топката в мрежата на гостите. Това беше по-интересното през първата част. Второто полувреме беше почти равностойно. В последните 15-ти минути се наблюдаваше един осезаем натиск на домакините от Гигант Съединение. В 75-та минута Свилен Щерев прати топката в аут след центриране от ляво на Кирил Георгиев. Две минути по-късно стана едно доста спорно положение, когато всъщност именно Кирил Георгиев щеше да излезе сам срещу вратаря на гостите, но асистент съдията от далечната страна беше вдигнал своя флаг и така и всъщност не се разбра защо, дали е отсъдена засада или не. Не стана ясно. Главният рефер отиде да поговори с него, но в крайна сметка се наложи Гигант Съединение да започне играта отново от своето наказателно поле и съответно беше спряна една доста опасна голова ситуация за домакините от Съединение. Три минути преди края отново Иван Влашев така попадна в центъра на събитията. Той центрира по земя. Никой обаче в наказателното поле от неговите съотборници не успя да засече топката и да я прати в мрежата на гостите. И в самия край на двубоя, 90-та минута, Добрин Орловски направи един изключително фрапантен пропуск. Той обаче нацели вратаря на гостите от Асеновец и по този начин двубоя завърши 2 на 0 в полза на Гигант Съединение срещу Асеновец. Асенов град в първа среща от Югоизточната В група. Господин Шарков, поздравления за вашата победа, защото е хубаво, когато тръгваш така нов полусезон с победа. Какво е мнението за играта на вашите момчета? Доволен ли сте и ако не сте, от какво? Благодаря за поздравленията. Един добър матч за нашия отбор. Като цяло малко така първи матч е, не се получиха много нещата. Доволен съм от първото полувреме. Второто полувреме имаше доста брак. Като цяло владеехме инициативата. Отдавам го, че е първи матч за първенството и мисля, че доста добър матч за нашия отбор. Въпреки, че има върху какво да работим. Завършваща фаза, доста пропуски. Във всички линии имаме доста работа. Попитах един от вашите възпитаници на повремето дали Асеновец успя да ви изненада днес с нещо. Вие така, гледайки отстрани, смятате ли, че по някакъв начин ви изненадаха? Дали приятно или неприятно, вече вие ще кажете. Като цяло, нацяло обезличихме отбор на Асеновец. Нямаха нито едно часогово положение. Бях ги разучил доста добре. И даже и по този начин спечелихме. Знаехме всички слабости. Исках да свалим долу топката, да върви бързо. Много сме по-бързи във всяка една линия. И така спечелихме мача. Какво очаквате за напред с представянето на Гигант? Добър старт, можем да кажем, с победа. Значи, докато аз съм тренер на Гигант Съединение, всеки матч играем за победа. Няма значение срещу кой отбор играем. Доста добър отбор сме, много добър колектив. Така че от тук нататък само победи, нищо друго при мен. Да очакваме ли някакви нови имена в тима? Значи, колкото са картотикирани до този момент, това ще е отбора, на който ще разчитам изцяло през сезона с 5 юноши, които ще ползвам от школата. Това е става. Така, дефицитът на юноши по някакъв начин влияе ли на вас като треньор в избора на състав? Като цяло, виждате, че в България на младища не им се дава много така шанс да за изява. Аз разчитам изцяло на млади момчета и 5-6 момчета от школата, ще им давам шанс тази година. Колкото има възможност, ще им давам шанс.
програмата трябва да претърпи някакви промени предвид отказването на трети отбор от вашата група. Обърква ли ви плановете това? Като цяло ще ни наруши доста игровия ритъм, както се получи миналата година. Мисля, че ще направя учебни игри в тези дупки, които са получени, три дупки имаме с датите. Ще направим учебни игри, няма да останем без контролна среща. Към мен вече идва и Борислав Караматев. Ще чуем и неговият анализ непосредствено след двобоя. Може би е трудно да се говори, особено и след загуба, но все пак на теб се пада така тежестта като треньор, като играеш треньор, дори който участва вътре в самата игра. Да, трудно се говори след загуба по принцип. Но като цяло мога да кажа така за матча, се получи хубав матч. Може би преценението от първия кръг си оказа думата. Нашите момчета така са по-млади и бяха малко по-преценени. И за съжаление така допуснахме две елементарни грешки. Второто по време трябваше да реагираме по някакъв начин. Опитахме се да обърнем нещата, но не можа да се получи да отбележим ранен гол, където така да има някакъв обрат в играта и в самия резултат. Смяташ ли, че не сте имали достатъчно възможност, време и така ресурс да се подготвите пълноценно, или всъщност този първи матч е просто нещо като начин да се координирате и да поправите в оставащите срещи грешките си? Ами да, имахме такива проблеми. Знаете, лошото време в лошите условия при нас, така трудно намирахме терен за тренировка. Трябваше да се нагласим спрямо времето, но няма какво да се оплакваме, играем матч за матч и сега е месълта областен финал за аматьорската купа с Евроколеж и се готвим за този матч. Така тази загуба по-скоро значи трябва да ви мотивира, отколкото да ви загуби концентрацията, ако можем да изразим. Ами по принцип след никоя загуба не трябва да навеждаме глава. Матчът е минал. Правим си анализите и чакаме следващия матч. Сигурно много пъти сте питали, но така ти си треньор вътре на терена. Трудно ли се ръководи двубой по този начин? На теб самия трудно ли ти е да успяваш да координираш всичките футболисти, да правиш смени, да следиш за всичко, дали си изпълнява правилно? Срещаш ли подкрепа, разбира се, от другите момчета? Естествено. Вътре, като си вътре на терена, по-трудно виждаш нещата. Вънка по-така може да направиш по-добър анализ, да видиш движението на футболистите, но ние сме говорили с отбора, момчета ми помагат като цяло и се стараем да не се забелязва това нещо, че аз съм вътре. Върху какво най-вече трябва да поработите с оглед предстоящите двубои? Аз и на тях ми го казах, трябва да поработим върху това да бъдем по-спокойни, с повече самочувствие да играем напред. Те са млади момчета, трябва да се развиват и трябва така да им даваме път да играят.